Това не е достатъчно, нали? Не, за мен не е достатъчно. И ти ще да сложиш край? Аз съм различни. Той е по-силен. Беше достатъчно силен. Просто сме различни. Май да не падне стола нагоре. Достойните мъже са устроени една. Смяташ, че съм различен. Знаеш ли кога да се отеглиш? Знаеш ли кога да не приемеш по-малко от това, което заслужаваш? Ако е така, значи си достоен мъж. Когато си пострадал в пожара, отчокът на тялото ти заедно с дрогата и раните, сърцето ти спря и получи сърдечен наръст. Пази се отпред камерата. Което значи, че Обърни стола. Сами. Няма да се ходиш, защото значи да се наложи да те оперира. Няма ли да ми кажете нещо хубаво, доктор Роман? Щяха да може. Завърти. Хайде. Къде си? Как мина операцията да стане? Добре. Али, Ако не мога да говорите за бебето. добре ли си? Бебе изчезва. Говорим за чувствата, аз съм главна специализант, отговорна съм. Шефът ми се довери, а аз съм зелених и бебето го няма, за това не съм добре. Не си добре. Завърти. Откачи. Аз това мисля. Мисля, че може да си има друг. Ако е така, значи е идиот. Ако е така, трябва да говориш с него. Разбираш ме. Вместо да си проваляш кариера. Доктор Грей, чудих се дали знаете къде са термометрите, защото... Наистина ли не знаеш къде са термометрите или си търсиш повод да ме заговориш? Просто въпрос, Лекси. Идиот ли си или ме дърнеш? Добре,